Здравейте, дами и господа! Това ще бъде третият ми анбоксинг. Днес ще анбокснем 4 Falcon кейса. Falcon case, аз му викам Falcon, който не е съгласен с това. Дълго духа, не ме интересува. Да продължаваме, дами и господа. Сега, 4 кейса. Нямах пари за 5, знаете, по евро са. Дал съм 4 евро за това. И за 4 кейси, зато ще там много е. Абе, сметате си го там. Отваряме първия кейс, дами и господа. Аре! Искам да дрискам. Аре, не сега по-що се падне. О, е, минах през 100 калашника яки. Не, не 52 елит билд. Окей. Добре, имам го вече за втори път. Ще го гивалей на това, май. Едното, така не че няма ми трябва. И отново, май, още едно ще... Ще гивалей, не? Можеш да ми даде фамасата готин, много ще ми скефи. Е, това ще батъл скар, че го дам, бой. Филд тест, тя никой е. Един два филд тест, ще там, ще гивалей, не? Нищо, че... Мерси между другото на всички, които са ми дали там кутии, давахте ми Феникс кейсове, брейкаут кейсове, нищо са по 2-3 цента, продадах ги, имах така поне за един кейс да взема. Благодаря на всички, които са ми помогнали. Уважавам го наистина. И отново... О май гад! Отново ми го прави тоя номер, бе! Отново ми го прави, човек! Значи това... Кво е 50 елит билд анбоксинг ли? Леле, за малко хайпер бист, човек! За малко! Щях да си ги отрежа топките, човек! Щях да си ги отрежа направо, смисъл. Нямаше какво друго да направя. И да, дай ми отново... бих предпочитал USP торка, ама... Нищо, и това става. Живи и здрави до година до амина, я не колко струва това. Поне да не ми е чак толкова сгадно и пагубно. Сигурно много ефтино. Гледа 50 цента, нищо. Добре, живи и здрави, да, това е важното. И, абе, след малко ще продам някакви неща и ще снимам и последния кейс, айде. Айде, и последния, дами и господа, продавах си всичко. И ще го отвориме, да видим. До сега нищо хубаво не ми се падна, нали там 200 трак оръжие, такова в смисъл. Е, две, да, какво беха? Е, такова и е такова ми се паднаха, нали? Другите бяха пълните поми, бяха на 1 см от това и на... Не, на няколко милиметра от това и на 1 см от това бях. И като цяло, да, също им какво ще се падне. Дано да бъде нещо хубаво, ако не, здраве да е. Не гев, живи и здрави. Кажете според вас дали има смисъл да се отварят кейсове отдолу в коментарите, ще ви гивалейна, е та 50-ка. Напишете отдолу в коментарите само 599-ка и ви я давам на всичките.